Вземи ми парите! Ще се изправя. Това е нощна LED лампа, която ви донася успокояващият звук на дъжда. Аз, например, обожавам да спя на дъжд, на слънце. Обожавам да спя. Обаче като вали ми е най-спокойно. Така че хайде да видим дали работи. Видиш. Кадри. Дали работи? Виждате как изглеждаме отблизо. На тази светлина лето осветлението не се вижда толкова добре, така че хайде да отидем на тъмно. Така, сега ще видим различните режими. Ами хора, нека да започнем първо с плюсовете на този продукт, а те са, че дизайнът е супер готин, идеята също е много яка и спирам до тук с плюсовете. Минусите. Първо, че не знаем как точно да го напълним и тук всичко беше във вода. Второ, че самият звук не докарва точно звукът на дъжда, а все едно си забравил крана в банята. И не всички от дупчиците на облака работят, което е малко досадно. По цяло вие сами преценявате, но за мен този продукт е